На коленките ги имаме от 2 години и половина. И си ги нося, и аз нося двете, мъжа ми носи една. И от ежедневната работа ми беше най-трудно да изкачвам стълбите. Когато ги сложих първия път, нищо не почувствах. Почувствах някъде към 15-ти ден, че стъпвам на крака си и не си го намествам и стъпвам по-бързо и по-свободно. Много се зарадвах. Продължих да си ги нося упорито, защото имам познати, които казват: ние ги носихме една седмица и нищо не ни помогна. А то трябва да се носи дълго и упорито и непрекъснато. Ние си ги носим с мъжа ми, си ги носим непрекъснато. Това са 2 години и половина, не един ден. Тия магнитни вълни, които са в наколенките, по някакъв начин действат и може би спират растежа на шиповете. За да не ме боли, значи процесът, който е бил в коляното, е спрял. Сутрин стана, пина си кафето, излезе, нахраня кокошките, в градината полея си това, онова. Внучето, ако е при мен, излизаме на разходка, тичаме, стопки играем. Просто няма болката, чувстваме една лекота, едно спокойствие. Внучето ми тичкай, тикай, бабо, тикай да тикаме. И тичаме, ние то тича, и аз тичам. Сега и на купоните си играя, подскачам си навсякъде, като ходиме. Ето и на Балкана, като ходим, винаги съм в средата на всичките неща. Там ходим, пълним агнета, пеем, играем, качамаци вариме. Даже ние сме едни от най-възрастните с мъжа ми и не отстъпваме по нищо на младите. Почувствайте радостта от движението. Обадете се сега и поръчайте магнитните наколенки на доктор Ливайн. Вие получавате 2 наколенки, магнитна лента за ръка на доктор Ливайн и подарък масажор. Всичко това за 59 лева и 90 стотинки. Обадете се веднага и ще ви информираме за стойността на доставката. Можете да върнете продукта в срок от 7 работни дни от датата на получаване.